Една от емблемите на Вършец е Банското казино. То се намира в центъра на града и е част от архитектурният ансамбъл Баните, парк Слънчева градина. В годините до Втората световна война казиното привличало много богаташи, както и хора от различни страни. Тук дори идвал и принц Кирил, за което и до днес се носи славата му на царското казино. Кипял истински светски живот. Особено популярни били танците във Виенския салон. През 40-те години на миналия век тук е бил проведен един от първите конкурси за красота в България. След това казиното се превръща в ресторант, а след 56-та година става стол към Министерството на народното здраве. Сградата е затворена през 1990 година. Галина пази спомени от годините, в които на мястото е кипял живот. Имаше столова. Там се хранаха почиващи и се хранаха на 3-4 смени. И в самия двор пред казиното имаше един навес, там вече се правеха, увеселения. Най-големият проблем, пред който се изправят от общината във Вършец, е собствеността на сградата. Собствеността на трите сгради на Банския комплекс е на специализираните болници за рехабилитация Национален комплекс ЕАД с принципал Министерството на здравеопазването. В годините са провеждани доста преписки, доста разговори на всякакво ниво с всички отговорни институции, но за съжаление не се случиха нещата за безвъзмездно преминаване на собствеността в активите на община Вършец. От Министерството на здравеопазването заявиха, че царското казино във Вършец не е тяхно. От специализирани болници за рехабилитация Национален комплекс отказаха коментар, а за гражданите на Вършец връщането на казиното в първоначалния му облик е невъзможен, затова може да се мисли в други насоки. Един добър вариант изцяло от към бизнес аспект е то да е някакъв спа център. Другия, който е да работи като истинско казино, други са били времената, други са били хората. Сега хората търсят съвсем други неща, други забавления, така че по-скоро ще е трудно да е бална зала или столова, както е било по времето на комунизма.